Давайте. Да. Али, много си прити на светлината. Добре, Джон Ленън. You just made that up! От експириенс ли говориш? Пешо? Тук че не мъж гледаше. Окей, след какви ще ме снимаш? И след това се оказва, че черният мъж е също така педофил и канибал. Да. Педофил и канибал. Да, Вики? Отива на някой посока, която не очакваше мине. Объркани от мъжът, който видяха пред себе си, но съзнаха, че и отзад имат 5 души, които ги бяха с чукове. Бяха с чукове. Удариха ги по коленете и оставяха да бъдат на земята. Окей, Роска? Те им казаха, че не са си плащали данъците. Окей, Дамян? А тези данъци държавата ги използва, за да поддържа гората и съответно и пещерите и всичко там, и Израел. Израел. Но когато успее да си платили данъците, държавата не може да убие всички чудовища, сега чудовища с тях. Чудовищата ги гледат в очите. По-силно може. Чудовищата ги гледат в очите. Гледай ги в очите и дишат по врата им. Държат чукове. И им казват, няма да ви убием с чукове. Ще направим нещо много по-лошо. Айде да довършим кръга. Да, продължаваме да правим още. Айде. Давай. Да. Същата история ли втора? Довършвай. Ще трябва да преминете през няколко изпитания, ако искате да оцелеете. ОМГ! И какво стана след това, Марто? Но се оказало, че те имат 2 бутилки водка. И предложили да трейнат изпитанията за водката. Той руснак ли е бил? Ако не трейнете изпитанието за тази водка, ще ви се случи случка, която не ви се е случвала до сега. Окей, Али? Големият черен мъж ще ви изяде. Големият черен мъж ще ви изяде. Дали бе? И ще ви продаде на Израел. И ще ви продаде на Израел. Крис? Това е тази страшна история, може да ви покажа изпитанията за нужна част. Трън! Окей, Ади? Първото изпитание. Първото изпитание, да. Запалете. Окей, Ади?
стената, спрял черния мъж и казал. Добре. Тешо. Ще ви разчленявам. Окей. Добре. И след това те разбрали, че всъщност хората с чуковете били хора с чукове и сърпове. И те ги накарали да благословят този Георги Димитров. И те разбрали, че са на комунистка земя. Черният мъж си махнал лицето и се оказал по това, че е Тодор Живков. Куц и слаб, но все пак вярвал в идеала на комунизма и е казал: момчета. А защо е черен? Ето си махнал маската. Да, и е казал: момчета и момиче, дойдох тук да ви обуча на важните ценности за данъците. И за къде водят. И за публичната собственост. И Израел. Роска? След това убия едно от момчетата, за да си вземат полука. Добре, Дамян. След това прати още едно момче в Белене. А другото момче го прати да работи за винаги в София в офис. А третото го е пратил в фабрика Автономия. Едното момиче, което е останало, сега ще разберем какво е направило. Какво ли е направил? Добре, от Не бе, работи в фабрика Автономия. А какво е? Върнали самолет с чуковете. И сърповете! Карали ги да работят по 5 часа на ден. Колко им е заплатата? В лагер. Да, кордишо. Да, кордишона. Офиси. И след това ли? След това, когато комунистите са дошли в пещерата, са видяли момичето, което поръчва изработвало лабута и е планирало да повърне в пещерата. Това е много ученици. Но е принудили да ги изгори всичките и могали които не са могли да запалят. Не! Крис, какво става? Какви са тези Това е някаква пошлата и на западна Европа. Нашата най-големи врагове. Окей, Ади? Окей, Жени? Аз мисля, че това е много хубав край гора. Чакай, има още! Това беше той. Просто те заживяли, че се срема. Не, чакай, има още! Беше! Момент! И лабубутата, тъй като били прекалено много overproduced ги гайс и те започнали да работят за да правят матча за мейл манипулаторите. Добре. И също така са правили, нали, матча и също така са ги накарали да слушат Биба Дуби и Клеро. И освен това те се чули дали да продават лабубутата в левове или в евро. И тогава се появил Тодор Живков и им е казал: не на еврото, това може да го каже само евроджендър. Добре. Живков събрал хората от Белене специално да стоят и да правят лабубута във всякакви размери по 20 часа на ден. И един от момчетата, който беше пратен на Белене, се открива само кости, кожата едва ми я виждаш. И той е облечен като лабубу. Облечен като лабубу, за да си крие, защото сам няма дрехи. Той облича в тия, които са лабубутата, които не са се получили, го облича като дрехи, горкички. Трябва да строи това, което го мъчи. Окей. Роска? 50 години по-късно лабубутата вече са интелигентни създания и те управляват света. Добре. Дамян, края. И за край, Съединените американски щати дават 6 милиарда на новата лабубу държава, която е истинска и е напълно легална. Край. И не е част на колонизация.